Глобалният дълг в света достигна 348 трилиона долара. Само за една година той се увеличи с 28 трилиона. И това се случва в момент, когато доверието към американския долар постепенно намалява. Докато повечето хора не обръщат внимание, държави и централни банки тихо увеличават своите златни резерви. Те се подготвят, те намаляват риска си. Днес искам спокойно да разгледаме какво се случва. Дългът на САЩ, печатането на пари, златото, среброто и криптопазара. Колко пари има в обращение в САЩ? През 2022 година общото количество пари в обращение в САЩ беше около 21 трилиона долара. Днес то е вече около 22,5 трилиона. Тоест, въпреки високите лихви, количеството пари в системата отново започва да расте. А когато парите се увеличават, стойността им обикновено намалява. Точно за това инвеститорите търсят алтернативи. Има нещо друго, което рядко се обсъжда. Когато банките не могат да съберат даден кредит или държат губещи облигации, те често прехвърлят този риск към други финансови структури. Тези структури не са класически банки, те не са толкова строго контролирани. Това е така наречения сенчест банков сектор. Проблемът е, че там с малко капитал се поемат огромни рискове и ако ликвидността се влоши, именно там можем да видим първите сериозни проблеми. Допълнително, пазарът на финансови деривати е достигнал приблизително 845 трилиона долара. Това е огромен мащабен риск в системата. В такава среда златото изглежда стабилно, графиката продължава да показва силен възходящ тренд, а когато светът говори за дълг, инфлация и печатане на пари, златото традиционно печели. Среброто също показва сила, но е по-волатилно. Лично аз бих бил по-предпазлив при него и по-уверен при златото. Биткоин успя да излезе от зоната между 61 и 66 хиляди долара. Ако задържи над 73 хиляди, може да видим по-силно движение нагоре. Етериум задържа важна подкрепа около 1900 долара. При пробив нагоре потенциалът се увеличава. Алткоините също започват да показват признаци на възстановяване. В момента най-големият риск не е политиката, най-големият риск е експоненциално растящият глобален дълг. САЩ имат нарастваща нужда от финансиране, ликвидността е напрегната, парите в системата отново се увеличават. В такава среда активи с ограничено предлагане като злато и частично крипто могат да останат силни. Разбира се, това е не инвестиционен съвет. Всеки трябва сам да управлява риска си. Ако видеото ви е било полезно, абонирайте се за канала и включете известията, ще продължим да следим развитието.